5 неща, с които брокерът ти помага. Брокерът не ти взима комисионна за нищо. Остани до края на клипа, за да разбереш какви 5 неща може да свърши един добър брокер за теб. Първо, достъп. Стига до имоти, които не се предлагат на пазара, въртят се само в затворени брокерски групи. Също така спестявате и доста време в огледи на неподходящи за теб имоти. Второ, цената. Добър брокер доста бързо може да се ориентира дали една цена е завишена или не, къде може да има коментар на цената, къде може да няма. Само това често покрива комисионната, която плащаш на брокера. Трето, преговорите. Води преговорите за цена без емоции и винаги защитава твой интерес, а в повечето случаи при преговаряне, който преговаря без емоции, той е печелившият. Четвърто, документите. Проверява за тежести, за актовете, които твърдят, че имат от другата страна, за статута на апартамента или на имота, който купуваш. Когато се налага, може да включи юристът на фирмата, както и кредитни консултанти. Пето, времето и спокойствието. Поема целият процес от първи оглед до затварянето на сделката, като защитава твоят интерес на всяка една стъпка. От теб се изисква само да кажеш какво искаш, кое ти харесва, кое не и да се подпишеш при нотариуса. Търсиш човек, който да свърши всичко това за теб? Свържи се с мен Калоян Луканов за безплатна консултация.